Ами кажи зеле сега. Зеле. Дай още една. Още на зеле. Още две зелки. Накрая три. Обаче за 2 и 2, само 4 и 2. Супер снимка стана. 8 зелки. 8. Да пушим. Ще да има клип, правиш, дали? Аз ти трябва. И ти... Чакай, вика, спрях да се смея, викам, ревеща му. Кой стана? Жива ли си?